Архитектура и строителство. Каменоделство. Огромното количество обработени каменни блокове, от които е изградена късноантичната крепост Абритус, вторично употребените архитектурни детайли, жертвеници, колони, множеството оброчни плочи, както и случайно открити в района на Абритус паметници на каменната пластика, говорят за функционирането на територията на ранния и късния Абритус, каменоделски ателиета. Камъните са добивани от близки варовикови кариери в района. Част от тези паметници са изработени от мрамор, внасени от различни райони на империята. За наличието на каменоделски ателиета говорят и намерените в късноантичния Абритус железни чукове и длета, сечива свързани с каменоделството. Най-вероятно и част от запазените архитектурни детайли, дорийски, юнийски и коринтски капители, фризове, касетъчни тавански плочи, надгробни паметници с релефни изображения са били изработени в местни ателиета. Архитектура. Развитието на архитектурата се определя както от градоустройствените нужди, така и от спецификата на римската култура, която прагматично търси материална изява в паметници, монументални сгради с пишна украса, статуи, надгробни плочи, жертвеници, пред които времето е безсилно. Римският и късноантичният Абритус възхищава с богатството на формите и разнообразието на архитектурно-декоративните модели, които са използвани в градската среда и близките околности. В лапидариумите на музея, на терените в ранния и късноантичния град, във вилите около тях са налице всички типове детайли от трите основни ордерни системи на античността – дорийска, юнийска и коринтска. Два от петте дорийски капитела, открити в ранния Абритус или преупотребени в късноантичния Абритус, са безценно свидетелство за ранна, лагерен тип архитектура от първия период на каменното строителство по Долен Дунав, края на първи, началото на втори век. Най-многобройните архитектурни детайли, особено капители, открити в района на ранния град Абритус, или вторично употребени и преизползвани в обществени и жилищни сгради в късноантичния Абритус, са в римо-юнийски стил. Капителът на юнийската колона съдържа красиви спираловидни елементи в четирите си края, наричани волути. Древноримският автор, архитект и инженер, работил през първи век преди Христа, Витрувий, описва, че дорийският ордер има пропорции близки до тези на мъжкото тяло, а юнийският разчита на по-елегантни и женствени пропорции. Този богат и красив архитектурен ордер е използван за украса на обществени и жилищни сгради през късно Антониновата и ранно Северовата епоха, втората половина на втори, началото на трети век. В ранния Абритус е имало и сгради с разкошно украсени колони и пиластрови облицовъчни капители с акантови листа, растението меча стъпка и спираловидни орнаменти, така наречения коринтски стил. Стиловият им анализ говори, че за направата им са използвани малазийски модели, декорирани от афродизийски майстори. Прекрасни примери за наличието на представителни сгради в ранния Абритус са откритите части от фриз архитрави, корнизи с юнийски заборез, коринтски корниз с богата украса, тавански касетирани плочи, всички изработени от варовик и други. Повечето от тях са открити вторично употребени в крепостните стени и кули на късноантичния Абритус. За това, че архитектурата е била важна професия в Абритус и през късноантичната епоха, свидетелстват изградената през IV век мощна укрепителна система на крепостта. Най-вероятно за изработването на каменните блокове, използвани при изграждане на крепостните стени, кули и порти на Абритус, е използван варовиков материал от близката каменна кариера край съвременното село Пороище. При археологически разкопки в територията на късноантичния Абритус е установено изграждането на 3 базилики, една обществена сграда и 2 големи жилищни сгради. Широко разпространена била гробничната архитектура. Жителите на ранния и късния Абритус са погребвали своите мъртви в каменни саркофази, каменни гробници и тухлени гробове в зависимост от тяхното социално положение. При гробовете са издигали варовикови надгробни плочи с разнообразна релефна окраса и с надписи на латински и старогръцки език. Част от тях са недовършени,
което говори за функционирането на каменоделски ателиета в района.